Въпрос: ако Бог е невидим, как можем да знаем, че Той съществува? Отговор: въпреки че не можем да го видим, знаем, че Бог съществува. Библията, Деяния на апостолите 14 часа и 17 минути, казва: Той не остави себе си без свидетелство. Бог дава доказателства, за да могат хората да познаят Неговото съществуване. За съществуването може да се говори само когато има доказателства, не е измислица или празно предположение. В Деяния на апостолите 17 часа и 25 минути четем, че Бог дава на всички живот, дъх и всичко останало. Това е доказателството, което Бог проявява във всеки човек. Когато пием вода, трябва да помним за нейния източник, по същия начин трябва да знаем, че животът, дъхът и всичко идва от Бога. Въпреки че учените вече са открили елементите на материята, как може от тези неживи елементи да се появи живот? Този голям въпрос за произхода на живота, освен че е дар от Бога, учените никога не могат да отговорят по друг начин. Затова фактът, че в света съществува живот, е доказателство за съществуването на истинския Бог. Това доказателство е видимо във всеки човек, колко е очевидно и